Здравейте, вие се с моя канал. От днешното клипче решим да покажем някои въпроси към Дженифър. Добре, нека да започваме с шоуто на Клео. Хей, здравейте, фенчета! Днес решихме да говорим за Дженифър. О, здравей, Клео! Здравей, Дженифър! Днес решихме да говорим за теб. О, добре. Тъй като си в моето шоу, трябва да ти задавам въпроси. О, естествено, нали, за това съм тук. Добре, нека да започваме с въпросите. Да, нека да започваме. Супер, много фасантично. Да, така е. Добре, нека да започваме. Нека да започваме с шоуто. Първи въпрос, Дженифър. Да. Ами, на колко години си? Аз съм на 15. А кои са твоите родители? Ами те са китайски дракони. Много интересно. Да, и много интересен въпрос. Знам. Добре, следващ въпрос. Кой ти е най-малко любим предмет? Или нещо такова в училище? Ами, много ме дразни. Всъщност, много ми е малко. Малко ми е любим този предмет. Всъщност физическо, защото когато тичам, се потя и ужасно ми става косата. Също и аз го мразя. Добре, следващ въпрос. Тоест въпрос. Ам, какъв стил обичаш? Ами, аз обичам традиционните дрехи и ги украсявам. И ги украсявам с остри ръбове и огнени аксесуари. О, наистина много интересно. Да пусна малко реклами. Какво ще кажеш, Дженифър? О, страхотно. Добре, пускаме се за реклами. Ще се видим след рекламите. Ох, много мразя кога дават реклами. Ужасно е. Ох, и аз Клодин. И така. След рекламите. Хей, здравейте отново. Рекламите вече свършиха и трябва да зададем няколко въпроса на Дженифър. Така. Този въпрос може малко да е труден. Кой ти е любимия цвят? Кралско червено или махенго зелено? Добре, уникални цветове. О, да, така. Кои са ти най-добрите приятели? Ами, скелита, ами, Плодин и не знам. Е, добре, няма смисъл и това да казваме, но поне казахме няколко приятели. Не е възможно всичките да кажеш. Ами, да. Ами, добре, всъщност това бяха въпросите. И гледайте ни другия път. Този път ще е с самата Клео. Какво, само това ли? Не вярвам. Ами, добре, гледайте другия ни път. Гледайте другите ми клипове, харесвайте, коментирайте, не забравяйте да се абонирате с моя канал. Чао!